Да, той нищо няма да се направи. И здравейте, дами и господа, аз съм Дивака 1231 и днес ще поговорим малко за една фен среща, която ще е близко до рождения ми ден. Много пъти съм говорил за нея в канала ми, поне така мисля. И елате пред блок 261 обеля 2 за... Да, блок 260. Един приятел ми напомни. Ние там ще ви чакаме и ще ви заведем при много яко място с диван, маса и така. Дет за 3 дена го направихме. И за 100. Един маник казва, че е за 100. И ще направя и втора част на този клип. Но яко е тук. Ще видите и Крести Гейминг. Тук ProtoBG. Сладоледът е дебел. ProtoBG и много хора, много ютубъри, които аз познавам, ще са тук. Това беше за клипа и чао!